Провери дали си с вързани ръце в 2 стъпки. Първо, имаш ли уебсайт? Ако да, можеш ли сам да въвеждаш съдържанието си, нови статии, страници, нови продукти? Ако не, значи да, ти си с вързани ръце. Искаш да знаеш какво е, когато си начинаещ и не разбираш нищо от технологии, да можеш сам да въвеждаш своето ново съдържание. Искаш да можеш да претворяваш и да материализираш твоите идеи, твоята полезна информация в сайта, която да достигне до твоите потенциални клиенти с цел взаимно облагородяване и развитие на бизнеса ти. Искаш да знаеш какво е да вземеш свободата в свои ръце и да се освободиш от тази зависимост, постоянно да търсиш специалист, който да качва съдържанието ти и постоянно да плащаш за това. Искаш да знаеш, че тези задачи можеш да изпълняваш сам и така органично да развиеш бизнеса си и след това да надграждаш своят уебсайт по доста по-качествен и ефективен начин. Ако да, ако те е страх, че можеш да счупиш нещо в сайта си и нищо не разбираш, този вебинар е точно за теб. Специално за начинаещи на разбираем език. Виж и разбери как можеш това съдържание, твоите идеи, твоята полезна информация, твоята експертиза да я качваш в сайта си и така да го облагородяваш. А това да доведе и до развитие на бизнеса ти. Благодаря и до скоро! Аз не мога да ги...